И сега е време да освободим хубавата маришка риба, да може да и се радваме пак. Ето, снимките бяха тежки, ще й трябва време, ще й трябва време. Ще видим колко време ще й трябва, ама е така малко да й се порадваме, докато вземе въздух, колко е голяма рибата. Просто съм самичък и докато снимам, честно казано, то и аз се поуморих. Какво остава за животинката. Ама всичко е наред, повече от 2-3 минути не съм я държал на брега, така че малко и трябва да се съвземе. И така, приятели, нека кажем с Богом на тази хубава риба, която аз съм до тук, а тя продължава своя път в реката и дано повече колеги да правят такива добри дела, да се пускат рибите, за да може да им се радваме дълги години напред, както аз се радвам дълги години назад на рибите в реката. Така се надяваме и колегите, които сега започват с този риболов, да мислят за по-напред през годините, когато пак ще искат да споделят хобито и да се порадват на реката и на нейните хубави риби. Приятен ден от мен. Ще помятам още малко, може би, и ще си ходя.